А ние, господа, да започнем с това, че така се говори за политика в Южна Европа, нали? Да, това е типичният начин, по който се говори за политика в Източна Европа. И Южна. И Южна. Нашата част от Европа като цяло. Спагети Истърн ли е това? Шопска салата Истърн ли е? Но изглежда този тип говорене има и известно основание. Но целият проблем е, че когато очакванията на хората станат точно такива, когато те очакват от политиците да се вместят в този образ. Да са лоши. Политиците допълнително се амбицират и дори стават по-лоши, отколкото може би в действителност са. И мисля, че тая седмица в Народното събрание видяхме някои примери на такъв тип падане под летвата, което беше направено с цел да се привлече вниманието на публиката. За това ще говорим след малко. Първан Симеонов обаче да го питам от Галап. Клишетата верни ли са? Или за това са клишета, защото са верни? Ами за това са клишета, защото са верни. Български народ казва, краставите магарите се надушват. Нали го чухте? Всеки, дори най-чистия политик е болен от краста. Краставите магарите напоследък у нас се надушват и по-рано имаше поне ясна опозиция, управляващи и така нататък. Сега като че ли се понадушиха всички и много полутонове гледаме. По-рано беше ясно черно и бяло. Помните годините на протестите. А сега 50 нюанса сиво. 50 нюанса сиво най-малко. Не знам дали харесва на аудиторията или е скучно като всяко сиво, но някак си ми се струва, че нормалността изисква да се гледат все пак спагети уестърни, а не политическото шоу. Ако политическото шоу стане по-ефтино от спагети уестърните, значи е лошо. В последната седмица, съгласявам се с доцент Смилов, наистина имахме признаци на поевтиняване на политиката. Ами, няма ли все пак две Българии? Не показаха ли преспите, че има две Българии, нещастията? Едната, която си говори ето сега тук за политика, на жълтите павета, а другата, която не може да излезе от преспите. Всъщност, сигурно има две Българии, но и в някакъв смисъл няма две Българии. Защото има някаква привидност за политически елит, за културен елит, но ако останалата част от обществото е в тежко състояние, не може да се справя с конкретни проблеми, то елит също не е пълноценен. На практика елита идва от това, че създава някаква ценност. Ако в обществото има усещане за загуба на ценност, той елит също страда и той е в слаба позиция. Така че България е по-скоро една. Всички сме в една лодка и по някакъв начин заедно трябва да решаваме тези проблеми. Няма едни проблеми за елита, други проблеми за хората. Но смятате ли, господин Симеонов, все пак, че хората от преспите не разбират дребните политически боричкания тук? Те не разбират, според мен, смисъл на тези древни политически боричкания, доколкото тези древни политически боричкания не доказват ползата си. А има ли смисъл? Надявам се да има смисъл, защото страната ни изнемогва и икономически, и демографски. Страната ни спешно се нуждае от надежда, от бъдеще време, от позитивен пример. Ако щете, от истинско лидерство. Такова лидерство, което не се нагажда спрямо на личните политически предпочитания, е авторско, рискува. Дори рискува част от прословутия рейтинг. Дали има две Българии, просто погледнете икономическите различия между регионите в страната. Те са отчаяващи. Така че не просто ми се струва, че е вярна метафората за две Българии, струва ми се, че тя се задълбочава. Нещо повече, у същия този елит, за който сега си говорим, абсолютно липсва воля за нещо друго. И това е отчаяващо. Не, може би да има и други две Българии. Едната мрази Русия, другата мрази Америка. Има ги, слава Богу, за момента това е латентно, което виждаме. Това противоречие е присъщо за страната ни от векове вече. Слава Богу, в момента то не е обострено, то не води до някаква поляризация. Дори и събитията в Украйна не можаха в такава степен да възпалят общественото съзнание. Сигурен ли сте? Сигурен съм, да, и предпочитам да вярвам, че така ще остане. Това отново зависи от този елит, който трябва някакси да успее да преодолее този традиционен разлом в българското общество.
В същото време обаче това, което виждаме в момента на вътрешнополитическата сцена е не по-малко плашещо, защото като че ли отново има една умора, отново се вижда апатичност, има висок критицизъм, има вакуум, има инерционен скептицизъм. В същото време като че ли гражданската енергия, която помним от последните 2 години, изглежда поизтощена. Съгласен ли сте, господин Смилов? Моята оценка е малко по-различна тук. Вярно е, че от доста гледни точки нещата не изглеждат добре. Аз казах, че тая седмица много енергия беше изхабена. И това е големия проблем. Че имаме един така сложен управленски формат от 4 партии. Не е нещо нечувано и невиждано. Но не бива той да отделя толкова много време за изясняване на отношения помежду си, отношения, които в крайна сметка не опират до някакви много трайни и дълбоки съдържателни проблеми. Това е сапунен сериал, така ли? Това, което специално се разгърна тази седмица, според мен беше загуба на енергия, загуба на време и то в един период, в който наистина страната се вижда, че пред доста сериозни изпитания. Добре, как да наречем тези закачки през седмицата? Ето, Радан Кънев и Бойко Борисов, те съюзници или съперници са, господин Симеонов? Как ги виждате? Някой би си пошегувал, би казал съюзници, разбойници по тази стара песен. Вижте, днес съюзници, утре... Утре разбойници в очите. Съперници, да. Съперници, да. Дали това е симбиоза или е паразитизъм, преценете сами, но струва ми се, че и господин Борисов, и господин Кънев се намират в сложни и трайни взаимоотношения. Всеки от тях има свой план и струва ми се, този план не е позитивен за другия. Да видим кой ще надделее в крайна сметка, но факт е, че през тази седмица или през последните седмици още, като че ли господин Кънев извоюва малко повече политическа територия, спазарявайки освобождаването на тези двама господа, за които се говореше. 2 червени лампи, може би, трябва да светнат това отношение. Едната е при самия Борисов, защото допуска това. Втората е, може би, в кабинета на госпожа Кунева, защото господин Кънев като че ли се оформи като траен говорител и единствено острие на реформаторския блок. Но аз не бих се чудил дали толкова са съюзници или съперници, защото аз виждам един еднополюсен политически модел. Те всички се въртят около Борисов, включително и съюзниците му, стават помежду си съперници. Борисов вкарва интрига и шах при всички от тях. Опозицията е половинчата, ДПС никога не бие по фронта, а се бие, да речем, с патриотичния фронт, но не и с самия ГЕРБ. БСП се занимава с себе си, Атака е в някаква друга реалност. В момента виждам аз един еднополюсен модел и знаете ли, събуждат се няколко въпроса. Първият е еднополюсността не води ли до уклон към авторитарност, ако вземе да ни се ослади много. Второто е, ако утре Борисов пък наистина реши да мине в президентска роля, ще може ли да удържи този модел, да удържи партията си. И третото е, ако трайно се оформи такъв един полюс на тази една България, за която вие казахте, България на градовете, България, която има един дневен ред, няма ли пък се оформи един друг полюс, който по-скоро ще гравитира около ДПС и който, струва ми се, неминуемо ще се етнизира. Полюс на маргинализираните общности от гетата до северозапада през етническите малцинства. Тогава тези две Българии няма да са просто икономически различни, те ще станат и емоционално различни. От това се притеснявам аз, дано да греша. Прияждат ли с вас реформаторите, господин Смилов? Вижте, до голяма степен този тип говорене е част от тая пара, която беше генерирана през седмицата, без да има особено съдържание в нея. За какво става дума? Става дума за една коалиция, в която може да има някакви напрежения. Но нека никой не си прави от сметка от партньорите в нея, че той може да спечели за сметка на другия. Това не е игра с нулев сбор. Опасението ми е, че ако започнат с такива стратегии един към друг партньорите, накрая всички те ще загубят заедно. Това е перспективата пред тях, ако не са кооперативни, ако не взаимодействат един с друг. И аз мисля, че те го разбират. Това го разбира и господин Борисов, и господин Радан Кънев, и другите партньори в тая коалиция. Сега някой път нервите може би идват в повече, емоциите идват в повече, но
обществото иска да види друга картина и това е вярно. Той иска да види водачество, смислено водачество за постигане на конкретни цели. И ако погледнем обективно, в доста сфери има предвижване напред. Нямаме блокиране на реформите, да речем в сектор сигурност, въпреки тая пара, която беше отделена. В съдебната реформа също има важни неща, които стават и се надявам, че и повече стъпки ще бъдат направени, но тези позитивни резултати са нещото, за което тая коалиция беше създадена. Не такова шоу в парламента, което може би привлича някакви избиратели, но е контрпродуктивно в дългосрочен план. Това шоу да не обърка етническия мир, господин Симеонов. Онзи ден всички си изиграха ролите по сценарий, скараха се различните полюси в парламента и накрая Борисов в тази нова роля, за която толкова се увличаме да говорим, излезе помирител и предупреди за големите опасности, като подхвърли темата за етническия мир. Малко на разлайване на кучетата прилича това, в интерес на истината, но не знам, етническия мир не е пряко застрашен, но застрашена е всъщност онази измамна картина на политическо спокойствие, с която ние живяхме в последните няколко месеца, защото идват изборите и ярките пози ще зачестяват от всички, от опозиция и от партньори на управлението. Съгласен ли сте, господин Смилов? Съгласен съм, но не е работа на парламента да разлайва кучета. Ако това е целта, просто наистина влизаме в сценария, в който Неро всъщност описа. И наистина мисля, че Борисов беше прав да се опита да внесе малко разум и спокойствие, да каже очевидното, че по такъв начин не може да се говори в парламента на чувствителни или на каквито и да било теми. И при него, може би, емоциите дойдоха в повече, каза нещо за протестите, което беше излишно, обидиха се реформаторите и така нататък, но това беше част от отделянето на тази енергия, която аз не мога да опиша като продуктивна в каквато и да била посока, но да се надяваме, че все пак това е част от някакво възпитание на чувствата в парламента, което ще донесе по-голямо спокойствие за бъдеще. Много метафори, но господа все пак. Толкова ли е трудно да се оправи една държава, господин Симеонов? Тя каза нещо много важно, че трябва очевидно смелост, решителност, водачество, както го нарече доцент Смилов. Това е. Не трябва нагаждане, не трябва пазене на рейтинг, не трябва харесване по логиката на политическия пазар. Политиката не е пазар. На пазара се нареждаш спрямо предпочитанията, в политиката само ги формираш. Това е истинското лидерство. За мен най-важното, което и Моника Маковей и румънския пример показва, е, че вече всички държави от Централна и Източна Европа започнаха да се възползват максимално от европейското си членство. Те вече бързо догонват останалата част от Западна Европа. Полша е блестящ пример. В Естония имаме такъв пример. Вече и Румъния отбелязва значим прогрес. След 5 години вече това няма да е държава, за която първата дума, за която ще се сетите, е корупция или нещо такова. Или поне тя ще има система, с която да се справя с тези проблеми. Което показва, че на нас също нищо не ни пречи да вървим по този път. Просто трябва добра организация, трябва и хора, които имат кураж, които могат да поведат на практика и в съдебната система, и в политиката този процес.